по света и у нас след секунди. Прокуратурата е разпитала премиера за къщата в Барселона. Как главният прокурор отговори на 29-те въпроса на чужди евродепутати за борбата с корупцията и върховенството на закона у нас? Ето и още от емисията ни днес. Първа ефективна присъда за нарушаване на карантина. Защо мъж от Попово получи от съда 3 месеца затвор? Венецианската комисия ще се произнесе по проекта на ГЕРБ за нова конституция до месец и половина. По проекта заработи анкетна комисия, но в нея няма да участва никой от опозицията. Комисията няма функция на Велико народно събрание. Тя не може да променя конституцията. Пожелаваме ви успех в това начинание, което е абсолютно безумно. Американският президент е болен от коронавирус. Борсите се сринаха. Ще продължи ли Цвети Пиронкова на Ролан Гарос? Очаква се резултатът от матча и срещу чехкинята Крейчикова. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Аз съм Спас Кьосев. Венецианската комисия ще обсъди и ще се произнесе по проекта на ГЕРБ за нова конституция на България до месец и половина. По темата в парламента заработи временна комисия с председател Десислава Атанасова, но БСП и ДПС отказаха да участват. Александър Марков следи развитието, той е при нас в студиото. Здравей, Сашо, означава ли всичко това, че спира работата по темата и се изчаква становището на Венецианската комисия? Добър вечер. За съжаление няма яснота, тъй като информацията е разнопосочна. Преди дни правосъдния министър Десислава Ахладова заяви, че работата по проекта на нова конституция ще продължи след като се изчака становището на Венецианската комисия. Самата комисия днес отговори, че ще може да предостави такова до средата на ноември. И днес пък в парламента беше създадена специална комисия със срок на работа 2 месеца, т.е. началото на декември. Самия премиер Бойко Борисов беше заявил, че 2 месеца след като бъде внесен проекта за нова конституция, той очаква да бъде свикано Велико народно събрание. А така или иначе, комисията в българския парламент е факт. Десислава Атанасова от ГЕРБ е нейн председател. Тя ще има 10 народни представители за членове и ще работи до 2 декември. Опозицията отказа да участва, определяйки съставянето и като инструмент за печелене на повече време за управляващите. Вижте още в репортажа, който подготвихме с Деси Марко. Венецианската комисия ще работи дистанционно в срок от месец и половина, става ясно от писмото й, оповестено от Десислава Атанасова. Поради ограниченото налично време, становището по принцип ще се разглеждат само измененията, касаещи съдебната система, и измененията, свързани с независимостта на съдебната система. Бившият здравен министър оглави временната комисия за разглеждане на проекта за нов основен закон. Комисията само ще дискутира промените. Комисията няма функция на Велико народно събрание. Тя не може да променя конституцията. Не така мислят обаче от опозицията, които отказаха да участват в съставянето на новия орган при гласуването в пленарната зала. От групата на Движението за права и свободи няма да има предложения, виждам. Колегите напускат залата. Комисията трябваше да бъде съставена от 18 депутати, но с излизането на ДПС и отказа на БСП да участват, състави ще бъде от 10 души. Предлагам за член от групата на независимите господин Спас Панчев. Вие наистина сте решили цирка да бъде пълен и да бъде до край. Да. Може ли секретаря на парламентарната група на ГЕРБ да предлага от името на независимите Спас Панчев? БСП определи комисията като опит за печелене на време за управлението. Пожелаваме ви успех в това начинание, което е абсолютно безумно. Комисията ще работи 2 месеца. В състави влизат още Тома Биков и Красимир Ципов от ГЕРБ, Християн Митев и Борис Ячев от Обединените патриоти, Симеон Найденов, Пламен Христов, Елена Пешева от ВОЛЯ и независимия Спас Панчев. Комисията ще има само консултативен характер. Атанасова заяви, че ще покане всички неправителствени организации, експерти и юристи, които биха искали да участват в работата й. По този тема, Александър Марков, благодарим ти. Прокуратурата отговори на 29-те въпроса на чужди евродепутати за борбата с корупцията и върховенството на закона у нас, изпратени преди седмици от Комисията по граждански свободи в Европейския парламент, ЛИБЕ.
От отговорите става ясно, че премиерът Бойко Борисов е разпитван в прокуратурата за къщата в Барселона. В писмо до комисията в Европарламента от прокуратурата подчертават, че по сигнал на гражданско сдружение Боец се проверява случай, станал известен като къщата в Барселона. Освен премиера Борисов, били разпитани всички посочени в сигнала лица. Назначени са данъчни ревизии на физически лица и фирми, както и проверка на доходи. По линия на международното полицейско сътрудничество е поискана информация и от Испания. От държавното обвинение обаче подчертават, че въпреки изминалия вече дълъг период от време, отговор от властите в Кралство Испания все още няма. В отговора на прокуратурата до комисията Либе са посочени още разследванията срещу бившия екоминистър Нено Димов и заместника му Красимир Живков, които са били представители на управляващата коалиция в правителството. Изброяват се още редица разследвания срещу бизнесмени, като се отбелязва, че част от тях вече са в съдебна фаза. Писмото се подчертава още, че цитирам действията на прокуратурата на Република България в последните 2 години във връзка с противодействието на престъпността и налагането на върховенството на закона са безпрецедентни по своя характер в най-новата българска история след 1989 година. Целият отговор на прокуратурата може да видите на сайта ни bntnews.bg. И още по темата. Съюзът на съдиите в България и Асоциацията на прокурорите влязоха в задочен спор. От Организацията на съдиите призоваха Висшия съдебен съвет да направи оценка на публично известни факти относно дейността на главния прокурор и за обмислене на решение за започване на процедура по прекратяване на мандата му. От Организацията на прокурорите пък поискаха ВСС да не се занимава с призива на съдиите и подчертаха, цитирам, че предстои дебат дали везните на Темиде ще се наклонят в полза на здравия разум и достоинството на съдебната система или ще надделее политиканството. Според лидера на ЕНП Доналд Туск, по време на управлението на Бойко Борисов, страната е изминала дълъг път, но остават предизвикателствата. Премиерът е получил подкрепата на ЕНП, съобщиха от ГЕРБ. Днес Туск и Борисов разговаряха в Брюксел. Министър-председателят е там за срещата на върха. Лидерите от Европейския съюз се разбраха да засилят координацията и работата по разработването и разпространението на ваксина срещу COVID-19. Обобщение на срещата на върха от Десислава Апостолова. След срещата Доналд Туск написа във Фейсбук, че е имал открит разговор с българския премиер. По време на неговото управление страната измина дълъг път, но остават предизвикателства. Необходими са допълнителни реформи по отношение на върховенството на закона, независимата съдебна система и борбата с корупцията. Демокрацията ще има последна дума на изборите, смята Туск. От ГЕРБ съобщиха, че премиерът е получил подкрепата на ЕНП. Европейските лидери обсъдиха днес пандемията от COVID-19. Според Урсула фон дер Лайен, епидемичната обстановка в Европа остава тревожна. Европейската комисия вече подписа 2 договора и в момента договаря нови 5. Водим преговори с още 4 фармацевтични компании. Инвестираме в разработването на ваксина сега, за да гарантираме по-късно ускоряване на производството и достъпа до нея на гражданите на Европейския съюз. Бойко Борисов подчерта необходимостта от автономия на Европейския съюз по отношение на медицинското оборудване и лекарствата. Аз продължавам да считам, че ние относно цялостното медицинско оборудване, включително ваксини, лекарства и, разбира се, болнично такова, трябва да бъдем абсолютно автономни като Европейски съюз от вноса от трети държави. Още повече, ако имаме по-трудни политически отношения с тях. В това отношение България готови да се включи с това, което реорганизира като своя продукция, защитни облекла, маски, шлемове, респиратори и всичко останало. Европейските лидери се разбраха и от днес вече са в сила санкции срещу 40 души в Беларус, отговорни за изборните фалшификации и репресиите. Александър Лукашенко за сега не е сред тях. В отговор Минск обяви ответен списък с санкции. Европейските лидери призоваха Русия за безпристрастно разследване с международно участие на отравянето на Алексей Навални. Те изразиха солидарност с Гърция и Кипър в конфликта им с Турция за сондажите в Средиземно море, но за сега тонът им към Анкара остава дипломатичен. 27-те призоваха и връждуващите страни в конфликта за Нагорни Карабах да седнат на масата за преговори.
Армения е готова да преговаря за прекратяване на огъня в Нагорни Карабах. Ереван съобщи за азербайджански обстрел на главния град на непризнатата република Степанакерт. Според френския президент Макрон, сирийски джихадисти участват в боевете в Нагорни Карабах, като са прехвърлени през турския град Газиантеп. С тези данни разполага и Русия. Анкара обяви, че Баку не се е обръщал към Турция за военна помощ. Арменска медия разпространи кадри, за които се твърди, че са от азерски обстрел на главния град на Нагорни Карабах, Степанакерт. Според арменската страна има ранени хора и разрушена гражданска инфраструктура. Според Азербайджан, град Тертер, близо до линията на съприкосновение, е обект на атаки от страна на нагорно-карабахските сили от началото на конфликта. Атакувани са и села. Армения обяви, че е готова да преговаря чрез посредници. Докато тази агресия срещу Нагорни Карабах ще продължи да получава нашия силен и решителен отговор, ние сме готови да поемем задължението с съпредседателите на Минската група на ОССЕ да установим отново примирие, базирано на споразуменията от 1994 и 1995 година. Баку е категоричен. Ако Армения иска край на ескалацията на тази ситуация, топката е в полето на Армения. Армения трябва да прекрати окупацията. За въвличане на джихадисти в конфликта, съобщи президентът на Франция, и това каса и съюзника на Азербайджан, Турция. Мога да потвърдя, че 300 бойци са напуснали Сирия, за да стигнат Баку през Газиантеп. Те са познати, проследени, идентифицирани, идват от джихадистки групи, действащи в района на Алепо. Няма да кажа, че това е червена линия, защото тя е прекрачена. Макрон ще поиска обяснение от турския президент по въпроса и призова НАТО да разгледа действията на Анкара. Баку не е искал военна помощ от нас, заяви турският външен министър. Премиерът на Армения Никол Пашинян заяви, че привличането на наемници в конфликта прави изтеглянето на армейските части невъзможно. Върховният главнокомандващ на армията ни и министъра на отбраната коментираха бойните ни изтребители и готовността ни да ги заменим. Президентът Румен Радев призова при превъоръжаването да не се допуска прекъсване в изпълнението на ангажиментите ни към НАТО, като патрулираща въздушна охрана със съюзници в региона. Министър Красимир Каракачанов отговори, че въпреки проблема с годността на сегашните машини, такава опасност не съществува. Двамата участваха в церемония, на която държавният глава повиши в длъжност досегашния командир на военновъздушните ни сили генерал-майор Цанко Стойков в заместник началник на отбраната и го произведе в чин генерал-лейтенант. Новите оръжени системи, които се внедряват в армията, налагат изцяло нови модели на обучение, подготовка, логистично осигуряване и нова инфраструктура. Това заяви президентът пред повишените висши офицери, като откори основните проблеми пред армията. Вашето най-голямо изпитание ще бъде да поддържате и развивате нови способности при ограничени ресурси, без да допускате отпадане на важни задачи и загуба на човешки живот. Държавният глава поиска повече летателни часове за изтребителната ни авиация и предупреди да не бъде спирано въздушното патрулиране. Налетът е катастрофално нисък и аз апелирам отново към решителни стъпки от страна на политическото и висшето военно ръководство за възстановяване на нормална летателна дейност с цел минимизиране на риска пред летателния състав и недопускане прекъсването на мисията по охрана на въздушното пространство на Република България в интегрираната противвъздушна и противоракетна отбрана на НАТО. Военният министър отговори, че ВВС нямат проблем с патрулирането и акцентира върху липсата на достатъчно самолети. Ние не се разделяме с Air Policing и никога не сме имали подобно намерение или подобна политика. Основание за каквото и да е тревога или въпроси в тази посока. Средства към момента има достатъчно. Проблема е с самолетите. Защото когато години наред се е рязало, не се е мислило, че има пилоти, няма да има на какво да летят. И че за тези самолети, които ще останат, ще трябват допълнителни средства за поддръжка. Каракачанов коментира и сроковете, в които може да бъде подписан договорът за доставка на нови бойни машини за пехотата, след като днес в Министерството на отбраната бяха отворени офертите на двете фирми, достигнали до финала – General Dynamics и Patria. Официалното обявяване на това, кой е класиран, на първо и второ място ще има поне една седмица. Оттам нататък започват преговори за подобряване на офертата. Идеята е, ако всичко е наред с двете оферти, до края на януари, най-късно февруари да има договор. Общо 1,5 милиарда е заделила България за купуването на 150 бойни машини за пехотата. 86-ти ден на протести в София. Тихомир Игнатов е на площад Независимост. Здравей!
Добър вечер. Антиправителствените протести продължават и днес началото бе дадено от 19 часа в района на площад Независимост, където и тази вечер могат да се чуят викова оставка. Малко по-късно движението пред БНБ беше блокирано от буса с озвучителна техника на отровното трио. И тази вечер на фасадата на Народното събрание се излъчват видеоматериали, свързани с управляващите и най-вече с премиера Бойко Борисов. Една от основните теми, които ще се дебатира от трибуната на протеста, отново ще бъде корупцията. Исканията на протеста са добре познати. Оставка на премиера, оставка на главния прокурор, промени в Конституцията и въвеждане на машинно гласуване. Към този час няма провокации тук в района на площад Независимост. Очакваме да видим дали протестът отново ще се насочи посока Орлов мост. Тихомир Игнатов за протеста в София тази вечер. Бившият президент на футболния съюз Валентин Михов е пребит тази нощ. Той е нападнат от непознати, когато се е прибирал към дома си в столичния квартал Младост 3. Михов е настанен в ВМА без опасност за живота. На мястото на инцидента с повече подробности е Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Какво се е случило и какъв може да е мотивът за нападението? Добър вечер. Валентин Михов е нападнат в този тунел, който е само на метри от входа, в който живее. Прибирал се сам около час след полунощ. Свидетели на инцидента няма. Веднага след като нападателите са избягали, Михов е потърсил помощ от съпругата си. По телефона и се е обадил. Вижте още какво се е случило в репортажа, който направихме заедно с Бюлент Мюмюнов. Валентин Михов е гледал със свои приятели мачовете на Лудогорец и ЦСКА в Лига Европа в съседен блок. Малко преди 1 часа след полунощ тръгнал да се прибира. В тунела, който води към входовете на блока, е нападнат в гръб и е отнесъл няколко удара. Не е видял лицата на нападателите си. Отивам към по-добре. Тежка нощ си живели? Еми, имаше малко проблеми. Се оправяме, оптимист. Не знаете на защо се е получило така? Смисъл, нямате ясна идея? Не, не. За мен е най-вероятно е грешка. Побоят се е случил за по-малко от минута. Най-вероятно нещо е стреснало нападателите и тримата са побегнали през тунела към междублоковото пространство във вътрешността на квартала. Тогава Михов в гръб ги е забелязал, че са с качулки. Обадил се на съпругата си, а тя е подала сигнал в полицията. Съседите на бившия шеф на футболния съюз са разбрали от медиите за случилото се. Тук свети нощ, не е тъмно. Е тъмно, за лампа работи. От тук не се вижда от тези. Ако някой е бил тук, не знам. Разследващи правиха оглед на мястото днес до обяд и взети са записи от всички охранителни камери в района. Работи се по всички версии за вероятен мотив за нападението. От Футболния съюз осъдиха нападението над Валентин Михов, който освен бивш президент на организацията е и настоящ член на изпълкома. От Футболния съюз призовават властите да вземат всички необходими мерки за бързото разкриване на извършителите. За нападението над Валентин Михов и Иво Никодимов, благодаря ти. Двама бивши шефове на агенция Пътна инфраструктура са предадени на съд заради катастрофата с автобус край Своге, при която загинаха 20 души. Светослав Глосов и Дончо Атанасов ще отговарят за длъжностно престъпление. От прокуратурата информират, че Глосов не е изпълнил служебните си задължения, като не е свикал извънредно заседание на управителния съвет на АПИ, на което да докладва отказа на изпълнителя Трейс да извърши пълна подмяна на асфалтовото покритие на пътя. Прокуратурата посочва, че Глосов не е направил и необходимото за възлагане и извършването експертиза за състоянието на пътния участък. Другият обвиняем Атанасов, според прокуратурата, незаконосъобразно не свикал извънредно заседание на управителния съвет на АПИ, на което да се вземе решение за средства за поддържането и ремонта на пътната отсечка. Вследствие на това не била възложена подмяна на износващия пласт в участъка. С действията си двамата целели да набавят за фирмата изпълнител облага на стойност над 60 000 евро, съобщиха от прокуратурата. Затвор за нарушена карантина. 26-годишен мъж от Попово беше осъден ефективно на 3 месеца затвор и 10 000 лева глоба, защото три пъти бил хванат да нарушава мерките за превенция срещу коронавирус. Повече за този случай ще научим сега от Андрей Кючуков, който е на пряката ни линия в Попово. Добър вечер!
Добър вечер. Според информацията, която имаме към момента, 26-годишният Хюнай се е завърнал от Белгия на 14 април тази година. Той е влязъл в страната през граничния пункт Дунав мост при Русе. Там от Резия и Русе му е било връчено предписание за 14-дневна карантина. Той е посочил, че през този период на изолация ще бъде на постоянния си адрес в дома си в Попово. Потърсен е там броени часове по-късно, но не е открит. Открит е в съседен магазин, където му е връчено и предписание. Там му е връчен предупредителен протокол всъщност от полицаите. Потърсен е отново на своя адрес още два пъти. Отново не е открит там, поради което е образувано и досъдебното производство срещу него и така Хюнай е предаден на съд. 26-годишният мъж се оказал, че има история с правораздавателните органи, осъждане неколкократно и три пъти дори е лежал в затвора. Важно е да се отбележи, че присъдата на районния съд в Попово за нарушаване на карантината е била произнесена при условията на задочно производство, тъй като подсъдимия продължава да не може да бъде открит на своя постоянен адрес. Освен това, тази присъда може да бъде обжалвана в 15-дневен срок пред Търговищкия окръжен съд. Това е от тук, колеги. Затвори глоба за нарушена карантина. Информация на Андрей Кичуков. А ето как се движи разпространението на коронавирус у нас. По данни от последните 24 часа има 263 нови случая при 4843 PCR теста. Това прави 5,4% заразени от всички тествани. Антикризисни мерки в помощ на малките и средни автобусни фирми. От днес предприемачите от бранша могат да кандидатстват за пари от отпуснатите 30 милиона лева по оперативна програма иновации и конкурентна способност. Автобусните превозвачи могат да кандидатстват за суми между 3000 и 450 хиляди лева. От Министерството на транспорта са изчислили, че около 1500 са малките и средни автобусни фирми, които могат да се възползват от безвъзмездната помощ. От бранша поискаха по-малко бюрокрация при кандидатстването. Това, което на практика очакваме е да се проведе една наистина облекчена процедура. Наистина е жизнено важно за нас тя да стартира, защото тя ще даде една глътка въздух на целия бранш, за да можем да оцелеем. Транспортният министър ги успокои. Ще се разпределят по оборота на фирмата, съвсем обективно. Достатъчно е да имате качеството и валиден лиценз за извършване на дейността. Проверка за корупционни практики сега е в фокуса на вниманието на Министерството на икономиката. Лъчезар Борисов заяви, че неговото ведомство кандидатства пред Брюксел за цялостен анализ на бизнес средата у нас. Вече имало и резултати от анкета сред произволно избрани 200 фирми за административен произвол. Всяка корупция не сме установили. Имаме 11 сигнала, които се работят от правоохранителните органи, над 37 сигнала, които са общи, които са за административно забавяне. Скоро 173 милиона лева ще бъдат на разположение за микрофирмите чрез оперативна програма «Конкурентоспособност», заяви Борисов. Той увери, че документите на 6000 отхвърлени по процедурата компании ще бъдат преразгледани отново. Международните теми, срив на борсите и несигурност около това как ще продължи кампанията преди президентските избори, след като Доналд и Мелания Тръмп съобщиха, че са заразени с COVID-19. 74-годишният държавен глава има леки симптоми на вируса и се лекува в Белия дом. Той и първата дама са се заразили от една от президентските съветнички. На 15 октомври Тръмп трябва да се изправи срещу Джо Байден за втори дебат, който не е сигурно, че ще се проведе. Байден съобщи, че не е заразен при предишния. 30 септември Миннесота. Доналд Тръмп раздава шапки на свои симпатизанти. Подобно на повечето му предизборни митинги и на този малцина с маски. А само няколко часа по-късно 45-ти американски президент съобщи, че има коронавирус. Тази вечер първата дама и аз дадохме положителни проби за COVID-19. Карантината и процесът по възстановяването ни започват незабавно. Ще минем през това заедно. 74-годишният Тръмп е с леки симптоми. Той и съпругата му Мелания се лекуват в Белия дом. Предполага се, че са се заразили от съветничката Хоуп Хикс. Джо Байден написа в Твитър. С Джил пожелаваме на президента Тръмп и първата дама Мелания Тръмп бързо възстановяване. Ще продължим да се молим за здравето и безопасността на президента и неговото семейство. В дебата на 29 септември двамата не се ръкуваха и стояха на повече от 3 метра разстояние. Пожелания за скорошно оздравяване на президентската двойка дойдоха от лидери от целия свят, включително от бразилския президент Болсонаро и британския премиер Джонсън, които също преболедуваха вируса.
Самият Тръмп почти никога не е носил маска на публични места, а неотдавна се подигра на Байден, че е прекалено предпазлив. Някак не мога да си представя как стоя в овалния кабинет и посрещам президенти, премиери, диктатори, крале и кралици с маска. Просто не го виждам. Новината за заразяването на Тръмп светкавично даде своето отражение на борсите, които отчетоха чувствителен спад на долара. Темата коментира и в предаването «Светът и ние» финансистът Кен Левковиц. Фондовата борса спадна с около 2%, поне фьючерси, че пазарът чак сега се отвори в щатите, което е умерен спад, нали? не е криза на борсата. И държавните облигации леко се качих. В началото на пандемията Тръмп отричаше, че вирус изобщо съществува, а в последствие изрази увереност, че страната му няма да бъде засегната от него. Сега Съединените щати взема едно от челните места по брой жертви и заразени. Вирусът няма шанс срещу нас. Няма държава, която да е по-подготвена и по-устойчива от Съединените щати. Само 32 дни преди изборите за президент, Тръмп продължава да изостава в надпреварата за Белия дом. Тревогата сред студентите в британски университети расте на фона на все по-високия брой заразени с COVID-19 във висшите училища и липсата според тях на адекватна реакция от властите. Огнища има в поне 50 университета на острова, а все повече студенти се самоизолират в общежития и апартаменти под наем, но без ясни инструкции какво ги чака в следващите седмици и до края на учебната година. Първите седмици на учебната година за много студенти на острова са тягостни, не само в района на Манчестър Метрополитън Юниверсити. Тук 1700 студенти са в самоизолация и то съвсем скоро след пристигането си за семестъра. Ситуацията е много трудна, особено за най-младите и първокурсниците, които вероятно са и в нов непознат град. Това е плашещо за тях. Повечето университети предлагат смесена форма на обучение между присъствие в зала и онлайн курсове. На този фон се сбъдват прогнозите за ръст на случаите на COVID-19 във висшите училища. Неизбежно е и в университетите да се появяват случаи на COVID, също както и в другите общности. Но вярвам, че университетите са много добре подготвени да се справят с възникване на огнища и работят с сектора на здравеопазването за подкрепа и съдействие при нужда. Мнозина не споделят този оптимизъм. По прозорците на апартаменти, наети от студенти, се появиха послания, в които те броят дните без обучение, за което плащат високи такси. В този случай от 9250 лири. Различни организации оказват подкрепа на самоизолиралите се с доставки на храна и други необходими неща. Университетът в Манчестър е опростил найма за 2 седмици и им е предоставил ваучери за хранителни продукти. Уверявам ви, подготвят се планове, които да дадат възможност на студентите да се приберат спокойно у дома за Коледа. Като студент по медицина се тревожа, че ако се прибера, нося риск за семейството си. Така че да ми казват да си отида у дома за Коледа не съответства на моята личност. Недоволството расте най-вече заради липсата на план. Как да се действа при един очакван и неизбежен развой на събитията? Белгия стана първата европейска държава с транссексуална жена на висок държавен пост. Един от 7-те вицепремиери в новия кабинет е Петра де Сютер. Сютер е бивш евродепутат от партията на Зелените, член на Съвета на Европа и депутат в Белгийския парламент. По образование е лекар. През цялата си кариера се е борила за правата на жените и равенство между половете. За нея казват, че не е избрана заради това, че е транссексуална, а защото е професионалист, който може да допринесе много с опита си. Петра де Сютер не зае челните страници на белгийската преса. Така Брюксел показва, че не споделя хомофобските настроения, обхванали в други части на Европа. У нас близо 4 пъти са се повишили учителските заплати за последните 10 години. Тези данни на националната статистика бяха оповестени от Синдиката на българските учители. В бюджета за 2021 година пък се очакват 500 млн. лв. Повече за образование, каза на учителите министър Красимир Вълчев. Вече е договорено и новото повишение на заплатите им от началото на следващата година. 1260 лева ще бъде стартовата учителска заплата от 1 януари до година. Като цяло, заплатите на педагозите ще скочат с между 15 и 16%. Следствие на повишените вече на 3 пъти заплати, все повече младежи учат педагогика, каза министър Вълчев.
Най-голямото предизвикателство пред възрастовата структура, не само на педагогическия и преподавателския състав, но въобще във всички системи е да бъдат обезпечени с достатъчно млади хора. Затова и дигайки основните заплати, ние привлякохме повече хора в педагогическо образование и педагогическа професия. В същото време много учители се пенсионират и всяка година средната възраст на педагозите се снижава с около половин година. Била е 52 години през 2015, тази година се очаква да е 49. Сред учителите на срещата днес беше Величка Попова, доскоро млад учител, сега млад директор. Аз мога да коментирам в рамките на тези 8 години. Безспорно, увеличението на заплатите е огромно. Аз съдя сама по себе си, така как започнах и докъде се стига в момента. И мисля, че все повече учителите са мотивирани. Естествено, всички знаем, че това е едно от основните неща – заплащането. Учителите представиха данни на националната статистика, според които за 10 години средните учителски заплати са скочили с 394%. През 2009 те са били 444 лева, а след увеличението през 2021 ще са 1750 лева. Тогава средната за страната ще е 1500 лева или по-малка от учителската. Министър Вълчев припомни, че идват избори и че е добре, който и да ги спечели, съотношението да остане в полза на учителските заплати. Много е важно във всички политически платформи или поне на основните политически сили това да бъде ангажимент. И от Синдиката на българските учители се надяват повишението да не спре до 2021. Нито едно правителство, казвам, да не си прави илюзията, че може да остави този възход така в забвение. Днес стана ясно и че финансовият министър Кирил Ананиев е обещал в бюджета за следващата година поне половин милиард повече за образование. Тежък инцидент на пътя, тежкотоварен камион е паднал върху ЖП релси между селата Раданово и Петко Каравелово и се е самозапалил. Инцидентът е станал около 18.30 тази вечер. Движението по главния път Русе, Велико Търново е спряно. Спряно и движението на влакове по тази линия. На място 4 противопожарни автомобила гасят камиона. По първоначална информация шофьорът е загинал. Очаквайте подробности в късните ни новини. 3 пожара горяха в Хасковска област този следобед. Първото огнище е край военния полигон Корен в района на село Елена. Втория фронт е между селата Брягово и Остър камък, където пламъците са обхванали смесена гора на голяма площ. В борбата там се очаква да се включат и булдозери. Третото огнище е край магистрала Марица в района на село Поляново. Заради дима там стана и пътен инцидент, който обаче се размина само с материални щети. 6 години след взрива в завода за боеприпаси в Горни Лом, при който загинаха 15 души, все още не е ясно чия е вината. Очаква се решение на апелативния съд в София по жалба на близките им, след като окръжния съд във Видин оправда 4-мата обвинени. Заводът в Горни Лом е с нов собственик и се готви да започне отново производство. Репортаж на Анжела Каменова и Станислав Калинов. На 1 октомври 2014 година, малко преди 17 часа, отеква силен взрив. Двете сгради на цеха за утилизация на завода в Горни Лом се сриват за секунди. Загива цялата смяна. Беше ужас. Като гръмна, викам, завода отиде. Излезнах, стълб и отгоре една гъба, пламък огън. Я съм там до реката, прозорците издрънчаха, спре телевизора. Тежко, още не мога го забрави. Мини. Аз сега, като си спомним какво съм видяла, ми... Пари ме, просто ме пари тук вътре. При взрива Димитър губи сина си Михаил, който тогава е само на 26 години. Имаше талант, рисуваше. Имаше желание да се развива в тази насока. Но всичко се замина с трагедията от първи десетки. Експлозията става при утилизация на гръцки противопехотни мини. Обвинени бяха 4 души, сред които и собственикът на завода. За нас ще стане само... Бог, все пак не се раздаде някаква справедливост. На мястото на взривените цехове в завода в Горни Лом строят нови. Производство ще има най-рано в средата на следващата година. Местните хора се надяват предприятието отново да заработи. Безработицата ще намалее, то това е поминъка на Горни Лом. Преди 2 години окръжният съд във Видин оправда 4-мата обвиняеми за взрива. Близки на загиналите обжалваха пред апелативния съд в София, където делото беше гледано през юли. Все още се очаква решение. Откриха край Бургас част от най-голямото пътуно стъклено съкровище по нашето Черноморие. Археологическите проучвания са близо до нос Чироза.
Давид Сукнаров разказва какво са открили водолазите. От години археолозите знаят, че около нос Чироза водолази са намирали ценни артефакти, но не и точната им локация. Заливът, който се намира между квартал Крайморие и местността Ченгенескеле, е обект на археологическите разкопки, както по вода, така и по суша. Археолозите откриват на брега укрепен елинистически обект от 2 век преди Христа, за който се предполага, че е светилище на местен аристократ. Под вода откриват и антично селище. Всички останки от сгради, които откриваме, и артефактите около тях са залети до 1-2 дълбочина. Т.е. на времето всичко това е било суша. Но под вода имаме едно селище с няколко сгради, които са функционирали като сепочни от първата половина на първо хилядолетие преди Христа, да се стигне чак до 4-5 век след Христа. Сред находките от морското дъно са десетки части от стъклени съдове, за които се счита, че са част от съкровището на потънал кораб. За съжаление, не открихме никакви следи от този кораб. Единството, което намерихме, са тези стъклени съдове. Чий може да е бил този кораб? Не знаем чие, но стъклените съдове са произведени някъде в западното Средиземноморие. А от община Бургас призовават любителите водолази и рибари, ако държат в себе си ценни находки от нос Чироза, да съобщят, а управата на морския град е готова да ги откупи. След извънредния летен сезон на 7 сцени и с над 17 000 зрители, Софийската опера започва новия юбилеен сезон. Програмата е посветена на 130 години от създаването на Софийската опера. Опера на вода, в обятията на планината, сред скалите, в парка, в трудните ковид времена, трупата на Софийската опера превзе нови пространства с 66 представления. Юбилейният сезон започва на 9 октомври с Янините 9 брати от Любомир Пипков, определена като най-българската опера. Моята цел в този 130 годишен сезон, да го наречем, на Софийската опера, ние да обърнем внимание на българските таланти, на българските оперни певци и да дадем шанс в нашия репертуар да изградят нови звезди и да открием нови поколения артисти. Зрителите ще сядат през стол, като на празните места са аранжирани цветя. Направена е сериозна трансформация на залата, оркестрът взема мястото на публиката на партера. Защото тези дистанции, които трябва ние категорично да спазим, особено при Хърщраус, където оркестър е 85 души, а при Парсифал е 75 оркестранти, ние това не можем да ги наблъскаме, да ги събереме. Затова взехме решение, направихме една голяма просторна оркестрина в зрителната зала, извадихме столовете, а публиката ще седне на първи, втори и трети балкон. Две премиери ще излязат до края на годината. Операта Електра от Рихард Щраус с първа постановка за България и балетният спектакъл 1001 нощ. Продължава и дългогодишната битка в сградата, където се помещават комисиите по досиета и за защита на потребителите, да бъде направена концертна зала и музей на българската опера. 30 брачни двойки с постижение в семейното изкуство обмениха рецепти за семейно щастие. Необичайното сватбено тържество беше организирано от община Нови пазар в рамките на честванията на дните на моя град. Преди 50 години Мария е била стажантка в стъкларския завод, а началникът я е запознал с бъдещия и съпруг. Няколко месеца по-късно те минали под венчило. Бързахме и двамата. И продължават да бързат, за да не изпуснат някой щастлив ден от съвместния си живот. Много любов и много търпение. Защото мъжете те са като децата. Те обичат да ги галят, както ние обичаме, така и те обичат просто да са малко клесени. Ако мъжът е глава на семейството, то жената е шията, която управлява семейния кораб в правилната посока, казва Неда. Според нея, дългият общ житейски път зависи най-вече от съпругата, която създава хармония и спокойствие. За Веселин и Мария рецептата за дълго щастие е коктейл от любов, търпение и премълчаване на тежките думи. Аз като го видя, че малко така ядосан, премълчавам и излизам. Той може, нали, така да ми повиши тон. Аз също показвам, че не ми е приятно. Той след това разбира. Толкова много семейства с златна сватба на едно място. Има много какво да се научи.
Двойките с златни сватби получиха подарък с пожелание поне още 50 години безоблачно щастие в семейния танц. Пътници в градския транспорт в София спасиха коте, заклещано в гумата на автобус. Разписанието на автобуса беше нарушено за няколко минути, докато пътуващите в него успеят да извадят котето невредимо. Акцията им се оказа напълно успешна и в момента котето е на свобода. Приятно топло есенно време в страната днес, а какво да очакваме през почивните дни? Сега от Павлета Терзийска. Здравей! Здравейте! Още по-високи температури ни очакват през почивните дни, както и в понеделник, около 30 градуса, на места и до 35. Утре обаче мъглите ще са по-трайни, затова трябва да сте с повишено внимание, ако тръгвате на път преди обяд, но повече подробности за времето след минути в прогнозата. Нора Шопова е при нас със спорта. Цвети Пиронкова играе на Ролан Гарос. Как се движи матча? Матчът за момента е един на един сета. Следим го в движение. Можете да гледате матча на живо по БНТ-3. А сега да кажем и няколко думи за жребият, тъй като ЦСКА и Лудогорец вече са в групите на Лига Европа. Шампионът на България среща английския Тотнам. ЦСКА е в група с италианския Гранд Рома. А какво още отреди тегления днес жреби в Нион? Подробностите след минути в спорта. Благодаря ви, спорт. Само след малко. Завършваме емисията с поздрав за колегите от турските новини. Вече 20 години емисиите на турски език се излъчват в ефира на Българската национална телевизия. От този сезон емисията се излъчва всеки делничен ден след обедните новини. Новините в развитие следете на сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Приятна вечер! Приятна вечер!